Здравейте хора, аз съм Божидар и днес ще си говорим за топ 10 най-добри крила в FIFA 20. Няма губа много време, направо започваме с Ди Мария, който съм го поставил на 10-та позиция, да си го отметнем. Карта е много хубава, прави добра връзка с френското първенство, като имат Мбапе, Неймар, глупости на търклета и така нататък. 5-5 е наистина много добра карта, която много хора ви казват, слагате и снайпер, слагате в предни позиции като централен нападател и забравяте за всичко. Карта не е лоша, доста е хубава, доста използвана. Тази година мисля, че десните крила са малко по-големия проблем, защото главно десните крила са повече към... Просто ползваме, как да кажа, крилата ги ползваме повече като камо или като нападатели. И просто заради начина и метата на игра. Но Ди Мария е една от картите, които наистина могат да ви свършат перфектна работа. И в момента на смешни пари, иначе аз предпочитам тази карта пред Team of the Season, защото в крайна сметка уикфута му е 5, което за мен е доста важно. Той имат поне 4 уикфута. Така, преминавам към следващият мой избор. Следващият ми избор, това ще е Санчо. Санчо е една изключително хубава карта, англичанин, който играе в немското, така че ако имате, да кажем, от дясно Кай Уокър, това беше Трент Арнолд, Уан Бисака и Хендерсън, примерно, може да си ги вържете, за да направите стронг линк. Също така той ви спомага да си вържете, ако имате някакъв хибриден с немското и така нататък. Карта е брутално хубава, на смешни пари, но не от най-добрите в Карвач. Независимо, че финишинга му е 99, скилса му е 5, уикфута му е 4, воркрейта му не от най-добрите, но да кажем за супер съб, мисля, че ще имам перфектните ви избори. Така че Санчо е една от най-хубавите крила тази година. И избора си е важда, че ще го ползвате. Естествено, ако имате по-добра карта, по някой път хора ползват, да кажем, някои карти на 7, леви крила на 7 като мене, но това е когато имате много леви крила и не ви трябва дясно. Така, продължаваме към следващият ми избор. Ами, Кубо тази година няколко хубави карти, смисъл, ако не се лъжа, SBC беше пуснато за Future Star и тази 4-4 е не лоша карта, бих казал. Никак лоша карта, като изключим Reaction, който е за мен един от големите проблеми в тази карта. Защото по някой път... Абе, по някой път просто не иска да реагира. Точно това е, защото се дължи на реакцията му. Ще му сложи там някакъв енджин, примерно, може би се оправи. Като цяло, мисля, че Power вариант тази карта се ползва като супер съп, но... Доста хора съм виждал, на които им се получава доста добре с нея. Така че карта не е лоша и е една от най-удачните избори за бързо крило. Говорим за бързо крило, което в случая може и да вкарва, но това 4-4, примерно ако сте изключително технични играчи, така нататък, може би няма да ви допадне, защото не е 5-5. Но в никакъв случай тази карта няма да ви разочарова тотално, но може да не отговаря на вашите очаквания. Просто тя е от картите, в които в някакви отбори тя ще играе много добре, като примерно титуляр или като резерва, в други не. Мисля, че шанса просто 50 на 50 или... Това е положението, в смисъл. Аз така чувствам карта, защото играх по 3 различни акаунта и мога ви кажа, че само на един от 3-те акаунта, които играх тази карта, значи един мой, а двама приятели. И мога да ви кажа, че се чувстваше различно в 3-те и при мен играеше много зле в моят отбор. Просто се чувстваше супер байен, пък в последния акаунт, който пробвах, карта просто летеше и каквото ритна влизаше. Сега мога да е било и връзка, мога да е било просто, нали, опонентите, които ми са паднали, да са били с по-гадна връзка от мене. Всичко може, но просто така го чувствам. И споделям ли моето мнение, вие мога да напишете в коментарите отдолу. Така, продължавам с следващият избор. Следващият ми избор е Гаринча. Една от най-яките карти, които съм играл тази година. Наистина доста сполучливо направена.
просто доста скъпо, както знаем. Такива икони като Гаринче, като Роналдиньо, винаги са някакви големи цени. Сега в момента дори е паднал доста. Той прайс рейнджа му е намален като гледам. Но 5 скил му, 4 weak foot. Няма да си правя базици с weak foot-а. Low, high, attack rate, това означава, че почти няма да се връща. Тая карта не трябва да се връща. Няма много агрешен, лесно го бутат като цяло, но ако сте техничен играч, как да го кажа, успявате да маневрирате доста добре, да дриблирате и да правите финтове, няма да е никакъв проблем. Ако сте малко, как да кажа, човек, който не използва толкова много финтове, тази карта може да не ви допадне, в смисъл, тъй като доста по-лесно се бута от останалите, макар че сме виждали други карти със същите статуя в физиката, където не мога ги бутнем. Тук е нещо стил малко Гошо Добрия, нали, Джордж Бест. Супер карта, но ако не може да дриблирате добре и да правите доста финтове, за да се измъквате, може би бих ви препоръчал да я пропуснете малко. Странно се играе с нея, мисъл, не е просто да тичеш като, да кажем, МБП в футбърде или каквато да е версия на МБП и да риташ. Трябва малко по-сейфтия се играе. Добре, спираме с Гаринча и продължаваме към следващия ми избор. Следващия ми избор е Даниел Джеймс. Много хуи карчки му пуснаха, фьючер стар карчките. Всичките до една бяха добри, независимо, че бяха нисък рейтинг. Чувстваха се доста добре подвижни. Тази също е така. И ако ви трябва безмозъчно крило, което тича като идиот и да не се мори, Даниел Джеймс е вашия човек. Проблема обаче седи, както и на старата картичка, има мачове, в които ако щете да ритнете от голинята, то човек няма да иска да я вкара. И ти просто той решава да саботира нещата. В други мачове просто ще е все едно Prime Moment CR9 или футбърде МБП. Може така да го чувствате, но отново спорна картичка, много добра, особено за крилото ни, което трябва да подадете, да тичате, това е окей за вкарването, има някакъв проблем, не случайно финишинг му 89, далечните удари, волетата са му доста така слаби. Другото, което е, въпреки че има free kick 78 като оценка, се усеща като 90+. Защото с Future Star картичката отбелязах едно около 10 напряк свободни. Просто е така, защото исках да тествам. И защото просто ми се беше случил един път да не видя и да вкарам с него. Викам, чакай, то няма free kick, чакай да го пробваме. Така че картата е много странна и много интересна. Ако сте човек, който не вкарва с крилата, а просто тича, за да иде на аут линията и да подаде там от аута или някак си просто, та карта е бог. За вас да правите глича, така че сами си избирате. А другото, което винаги е безплатно, така че и всичките му версии, които пуснаха спешъл, бяха безплатни и доста добри. Така че продължаваме нататък. Ай, Бернардо Силва ми е един от фаворитните играчи, тъй като съм симпатизиран доста на Сити, харесвам стил на игра и така нататък. Карти, които ми направиха брутално добри. Особено тази карта е изключително брутална добра. Повече го ползват като кам, но пейс си му се усеща много добре и няма някакъв време да го играете на крилото. На всичко отгоре ще вкарва достатъчно добре и има страшен дрил. Много добре се дриблира с него, в смисъл не на скорост, а просто да ги заобикаят с лявата гъва. Дори без стрейф дрибъл умението, което някакси последните месеци е леко нърфното и не е толкова силно както в началото, но карта е брутално добра за дрибъл, вкарва много и не е никакъв проблем да играете. Така че съвсем случайно и съвсем заслужено си намира място в моят топ 10. И продължаваме с следващия. Мисля, че всички са чули за Гошо Добрия или Джордж Бест. Значи няма как, като са е на горе-долу достъпна цена. Няма крило, но и класация за крило, в което да не изключим Джордж Бест, тъй като спида му се усеща много повече, отколкото е реално. Разбирате смисъл,
има някакви оценки, да кажем, на, как го кажа, 94 acceleration, 99 sprint speed, да, се усеща като сено си набузи на 250. Са изключителен acceleration, изключителен демараж, доста лесно обаче се бута, което е проблем, но също така вкарва добре. Има някакъв, може би заради medium high work rate-ите му, там е проблема, споне поред мене, с тази карта, защото се губи по някой път в някакви матчове. Кофти ли е връзката, лагва ли ви, човек също аз много по-врал връзка, нали, connection към сервера, по-близко ли е, може да ви прави проблем, но иначе просто е страхотна карта, смисъл. Изключително бърз ряс има, много бързо сменя посолката, наистина тук са пострали от EA и са го направили, изключително подвижен, не е клънки, а е просто стрела. Но струва доста пари, а имаме доста по-ефтини версии на негово място. А и сега чак вече на някакви някаква по-достъпна цена. Искам само да видя, да, 2 милиона е Prime момент, който пък е ляло крило, който пък е още по-брутален, ако трябва да сме честни, тук има 90 стамина вече. Но тук е ляло крило, ние говорим за десни крила. Макар че е никакъв проблем да си го ползва според мен, защото аз ползвам Роналдиньо на 7 и не е никакви проблеми. Така, продължаваме с следващите няколко избора, с които ще приключим класацията. На трето място съм си оставил за крило, говорим за крило, за чисто крило, е Адама. Или Адама Траоре, по-точно. Тъй като идеята главно на крилата е да са изключително бързи и подвижни, да могат да подават добре. Ами, той го прави. Той е перфектният избор, когато играете с глич там за аута, заради шорт паса, защото му е 0.90, изключително бърза карта, вкарва добре, реакциите са му много малко, но те изобщо това не е никакъв проблем. В смисъл, той си компенсира по някакъв друг начин него си. Изключително здрав физически, трудно ще бъде бутан, много голям ряз, няма спиране, ако го изпуснете. Отидете си на аутлинията, натискате си хихчето, вкарвате си, шъткате, тичате с целият терен и забравяте за всичко. Искате Ерне с Барзак или там, как беше там, Спиди Гонзалес, ей ви. Взимайте го, взимайте го, е само 67k. Со, готиян карта. Нали, говорим за чисти крила. Вече той е weak foot 3, това е проблем, но вие няма вкарате с него, а ще тичате като идиоти. Само ще тичате, там наута и вкарвате, това е. Тая карта е перфектна за точно за това нещо. Също така и вкарва по дяволите, наистина вкарва. Колкото и да не искам си го призна. Картичката вкарва, аз тук си места екранчето. И така. Отиваме към последните ми, колко станаха? Два извора, които мисля, че са логични, сега ще видите. На второ място е човека отбор, човека позиция, Атал. Така че първо започвам малко така да върна. Първа картичка Бекче. Втора картичка ляво крило. Отново Бекче, спешъл картичка Бекче. Шейпшифтър, че нападател. Тим от сизън, ясно крило. Просто той идва във вашия отбор, независимо по какъв начин, която и версия да вземете. Имам чувство, че те са еднакво, дори като изключим тази, защото все пак е по-напомпена. Идва във вашия отбор и пита, шефе, къде трябва да играя? Ти му кажеш, Пешо е пиян, централен защитник и го няма, а Тал казва, заемам се, няма проблем. Гошката се контузва на крилото. Той казва, шефе, иди нали на крилото? Абе, иди бе, иди. Няма проблем. Шефе, има проблем с защитата. Ще се върна малко в халфовата линия да помогна. Иди бе, иди. Няма проблем. Момчето отива и си върши работата винаги с най-висока оценка. Това е една от най-хубите карти или картички, защото които са правени в FIFA до момента. Като KDB, да кажем. Където и да го служиш, това животно играе. Бях направил мисля, че една касация за топ 5 универсални бойци, така и кажем. Така че тази карта,
колкото и да си говорим, винаги ще е малко. Прекрасна карта, макар че нали, може би на живо не е чак толкова добър. Нова FIFA е, го сравнявам с икони. Просто е сравнявам с иконика тази година. Така че няма какво да го говорим повече, тази карта си е страхотна. Така че имате ли едно ателие за да я вържете, няма да съжалявате. И реално може да се ползва във всеки един, как да кажа, етап и място в отбора. Резерва, титуляр, помощник, треньор. Да го използвате за психолог, да си говорите, да излизате пак, това е като Менди. Мога правите всичко с тази карта, хора. Абсолютно всичко мога правите с тази карта. И няма да ви разочарова, няма да ви подведе. В смисъл, ще пропусне някой път, то всички пропускат, не знаете, като не искат да влизат. Ударите, няма какво да направите. Но тази карта е божествена просто. И към наистина, може би, огромният победител, който няма никаква конкуренция според мен. Големият победител е естествено Spaghetti Man. Тая картичка е уникална, доближава според мен до Mbappé Birthday. Говорил съм си с доста хора и никой не е останал недоволен от тази карта. Просто няма как точно тази версия. Значи от друга версия може останете недоволен, разрешавам ви, но от тази, ако кажете, че тази карта не става, триете си сифта и никога повече не играете. Никога повече не поглеждате към FIFA, защото това е една от най-чупените карти тази година. Дембеле не съм го включил междуто в класацията, макар че обикновената му жълта картичка заслужава да бъде включена, поради простата причина, че той е при камовете. И тази карта, она карта му е божествена и исках да говорим и за някакви по-нови карти. И да не се опитвам се, нали, да като правя класацията, да не препокривам, да кажа, защото мога сложа Атал на 20 позиции, примерно, или KDB на 20 позиции, Хулит мога да се ползва на 20 позиции, примерно. И така нататък, но Saint Maximum е безспорното най-добро криво дясно в играта. Просто тази карта, като изключим в момента, може би Дембеле, който му играе на всяка една позиция, но пак казвам, за мен е най-добре го ползвам на Кама. Лично мое мнение, на Кама го чувствам най-окей. Тъй като моят начин на игра е по-специфичен и игра с карти като него, които само пускаш един пас, стреляш и тя прави някакъв умрел пас, ще ти влиза просто. Saint Maximum абсолютно също животно. Финеса му се чувства много добре. И много ми харесва това нещо, следното нещо. Такива карти като него, които тръгваш да правиш анимацията на финта, решаваш ще спреш и веднага подаваш. Има карти, които някак си не го позволяват. Поне аз съм останал с такова впечатление. Може да греша, не го твърда на 100%, но понякога път тръгвам да правя някакви финта, както е с Роналдиньо, с Неймар, с Мбапе, с Сейнт Максимин, с Феномена, да кажем. И мога да прекъсна самата анимация на финта и да тръгна подам. Нали, става малко едно неспокосано, но мога да смена и да го прекрата някакси, което на мен ми дава някаква допълнителна свобода и време за респонс. Ако видя, че примерно няма ми мине финта или ще трябва да я подам, защото съм се открил тъпия играч, който съм го чекал примерно 3 дена и съм решил най-накрая да направя някакъв шибан финт, за да стане работа. Та, това беше от мене, надявам се видеото да ви е харесало, остана да направя само за нападателите, ако не се лъжа, с което цялата поредица приключва. И се надявам поне малко да съм ми позабавлявал с някакви тъпоти. Другата година ще се видим с някакви други класации. И като цяло може би за FIFA за тази година, освен някакви други тъпоти, които да измисля. След това ще чакаме пресизън промото. И това от мен е, хора. Надявам се да ви е харесало, да ударите едно палче, се абонирате за канала и да вложите малко труда ми. И някой коментар, ако може, да си изпроса и така. Отново благодаря, че гледахте това и ще се видим с последното видео след малко.